Сега, следващата песен, която аз искам да изпея, е за нашия апостол, който тук го имаме, поклон пред него и поклон пред моя баща, защото той много харесваше една песен, която аз сега ще ви изпея и ми беше казал: Ване, като умрем, искам да ми я изпееш, и аз му изпеях, макар и по телефона. Соколе, сиви, соколе, хайдошке, като фъркаш високо, ти като фъркаш високо, далеко баштине, равне дворове, там имам стара майчица, те млада невеста и още дребни дечица. Извинявам се. Всичко е, братко, разкажи. Че съм в тъмница затворен, турци ме люто измачват.